Обаче виж Фолка как е заложен в мене. Е, се сблъсках там с някакъв и се уръжам, викам, да чули го. Работила съм в едно заведение, в което имаше черешово топче и даже го изкарвах на входа на стълбите и ги стрелях хората, като идват. И стигаме в заведението и от първото заведение ни изгониха, защото аз пях много фалшиво. През годините много музика, която не е имала издадена. Имала ли си друго име? Аз се казвам Галина Иванова и преди да Слави Трифонов да измисли този артистичен псевдоним за мен, да, винаги съм била позната на публиката като Галя Лудата. Галя Лудата? Да, защото много съм откачена, когато съм на сцена и имам жива публика пред мен. Виждам, че хората се забавляват и аз някак си супер много се зареждам и откачам. Такива токчета, фръцки, мръцки, да съм мацка, не е моето. Работила съм в едно заведение, в което имаше черешово топче и даже го изкарвах на входа на стълбите и ги стрелях хората, като идват така импровизирано. Яко. Ги стрелях. Яко. Имаше един стриптиз бар до заведението, в което пех. Вътре в самото помещение. И ти ли ги стреляш? Не, бе. Като свърших да пея поп-фолк, отивах в стриптиз бара. Аз пех с черен костюм като адвокатка. Много смешно. И влизах в стриптиз бара, качвах се при танцьорките, завивах си крачула на панталона, отдолу ходах с едни стръстолбийки, такива. Най-лонови чорапи до под коляното. Е, да, стръстолбийки. Да, стръстолбийки са. Ами, да, но те под панталона не се виждат и в обувките ми стоят удобно. Да. И си завивах крачовите до коляното и почвах да пея Лески каручка и разни други такива песни на музиката, която звучеше за... Ти си диване. Да, супер откачена. На този... Какво исках да кажа? На тази музика, на която танцуват танцьорките, която е Селин Дион, Тина Търнър, разни такива. Мадонна, и аз имаш, започвах отгоре да налагам, разбираш ли, поп-фолк мотиви. Да, и хората, между другото, собственика на това помещение, там страдаше, че стриптиз бара не му работи. Откакто аз започнах след работата си в кръчмата да ходя в стриптиз бара и да пея с Навид Крачо, е така ставаше. Като автор, да, много хора идваха да слушат. Сега разбирам, що са Навид и Крачо и Дули. На всички наши участия. Дули само чорапките, не само страстолубийки. Имала ли си друго име преди това? А преди това съм имала друго име в Виена, когато пех. В един гръцки локал. Силно казано Бузуки. Защото там по друг начин изглеждат заведенията и понеже гърците са големи шовинисти и не могат да приемат българка да дойде да им пее в локала гръцка музика. Значи българка пее гръцка музика в австрийски бар. Да. И, добре ли започваме? Да. И те казваха, Бузукара каза, виж сега няма да казваш, че се казваш Галина, макар че аз впоследствие разбрах, че Галина си е с много гръцки корен. Има гръцки корен. Много гръцки корен. Означава тиха, умиротворена. Е, просто не ти отива. Нищо общо с мене, да. И какво стана? Кое е стана? Казваш, че се казваш Ана Мария. А, така. Окей, Ана Мария. Ана Мария е дете на грък и българка. Когато се ражда, майка ми и баща ми се разделят. Майка ми се връща в България и аз затова не знам гръцки. Но това е историята на образа Ана Мария. Измислена, да. Кажи, бе, вие сте кечове. Да, бе. Това е кеча. Това е кетче. Слагай колана до тебе. Естествено. Слагай така, искам да го сложиш. И е това. В кетче е така. Отидат и измислят им образ. Майката е такава, баща ти е такава. Е, какво си ти? Е, какво си имаш история? А, слушай, не мога просто име без история. То е много яко, защото аз отидох и казвам се, нали, Ана Мария, всички гърци много ме харесаха как пея, обаче искат да общуват с мен. Аз не знаех тогава ясно какво означава. То означава три неща. Здраве и довиждане и на здраве. Така че минаваш се ясно навсякъде. Да. Дайте, абе, нали, що не знае гръцки тая Ана Мария? Ами тая Ана Мария, такава е историята, но Ана Мария нямаше контакт с никакви българи тогава. И след 3 месеца говорех толкова добре гръцки, благодарение на дефекта в говора, който чуваш това говоря испански. Че и викаш гръцки, ти лепо. Лепи ти гръцки. Да, лепи направо. И започнах да казвам истината. Ти откъде си? Аз казвам от България. Те спряха да ми вярват. Викат, не, ти си гъркиня. Пък аз се постарах и на килограми да го докарам. Развиваш така. Тогавашните гъркини преди 20 години бяха с по-облиханшове. Са топ резачки, нали, тия певиците. Обаче всичко докарах. Вокал, име. Значи ти си се кичи. Да. Поне, какво нещо. Аз на кила го докарах.
И до ден днешен, като се срещна с някакви гърци, те казват, много говориш гръцки, къде го научи аз във Виена? Искаш да ми кажеш, това било успешна трансформация. Успешна трансформация, даже участвах в ОРФ ЦВАЙ, национална телевизия, да, на... Гледал съм, че там си имала, да, и концерт в памет на евреите. Да, бе! Да. Ти си първия, който се информирал толкова добре. Верно, факт. Верно, мерси, мерси. Факт. Аз и други така неща знам, де, но ще ми разказваш, искам просто да ми разказваш. Така. И като бях в телевизията, бяхме с един много популярен, забравих му името, хищ, не помня имена, което е голям минус, но все така. Да. Който беше голяма звезда там в Австрия, гръцки певец, и пеях на немски. Nimm dir auf der Zeit für einen Stunde zu zwei. Майко, тогава го знам. Не знам. Дните от декември. Може да съм пяла нещо много гадно. Между другото, година и половина живях във Виена. Научих се малко да разбирам тамошния немски-австрийски. Не го научих, защото контактувах само с гърци. Но ми казаха, когато ходиш някъде по улицата ли се случи някакво спречкване с тебе, без да искаш някой го бутнеш в автобуса, трябва да се извиняваш. Задължително тук така е прието. Опа, не върши работа. Не. Трябва да казваш Entschuldigen. Обаче аз не мога да го запомна, разбираш ли, винаги чуждите езици ги уча с асоциации. Да. И това Entschuldigen ми звучеше като не чули го. Буташ или чули го? Да, и се сблъсках там с някакъв и се уръжа, викам, не чули го? Какво ли не чуваш и бъде? Няма им проблем. Разбраме човека, разбираш ли? Имам една много яка история. Когато става, тук е много лежерно. Толкова е приятно, да можеш да бъде себе си. От другото, ако мога да сипаме. Умръзва и от интервюто, които казват, имаш 10 минути и аз искам да кажа всичко и го събирам, го смърцафъцвам със съкръщение и накрая оставам неразбрана. И нема историята за чули го. Това е велика история. Когато започнах да пея, бях 15 годишна. А верно ли си пропяла на сватба и сте викнали? На брат ми е на сватбата, да. Моли, певицата, аз ще разказвам тази история, съвсем набързо ти ще ми радеш в детайли. Давай. Отишла на сватбата на брат си, певица нема, и нашата че седи там, лови микрофона по-ново време, по-натам в сватбата, почва да пее, и накрая бенда я вика да й пее. Да. Бенда казва, ела да си ни вокалистка. Да. Тя е дете. Истинска ли е тази история? Истинска е, съвсем истинска. И след това заминаваш за Австрия да пееш като Ана Мария? На 19, на 18 бях в Швейцария. Искам много да кажа, се че развих. След това случва, да. Много, а бях толкова фалшив. Виж, какво имаме тук? Тук съм на 17. Тук бях завършила училище, техникум по механа, електротехника и металургия. Работах в БТА, продавах сандвичи и вечер ходях да пея в Неголан, в Чепинци. Кажи, ти къв си пумпа. Леле, майко ми! Кай, честно. Обаче, виж фолка как е заложен в мене. Няма го, погледни. Нямаше Камелия, нямаше Сашка, имаше Кали. Чакай да ти доразкажа смешни истории от началото на моята певческа кариера и взехаме тия музиканти от сватбата на брат ми. Аз бях безумно фалшива, но явно са намерили някакъв талант в мене. Наистина бях фалшива човек. Аз слушах брат ми, има видеокасета от сватбата си, слушах се, жал ми беше като слушам. Но сигурно имам много енергия. Разбираш ли, това е... Не бе, някакво куцо пиле. Приличах на пилето от улица Сезам. Жълтото. Да, с една жълта блуза и една ластична поличка и черен фигурален чурпогашник и гледам, така, топо. Не. Явно са усетили нещо в мен, което ги е привлекло. Има някой там имал днюх. Явно, виж, да. Виж, какво стана? Милко Калъджиев имал там. Примерно. Той, нали, там се бие в градите, че открива. Не, по-скоро имаше кът на певици. Да. Боже, и така да е било. Да, имаше кът на певици и трябва нещо. Може би имах добра фигурка и сладка съм всякво. Да, имам спорт. Давай по история. И този оркестър, ние ходихме с един син москвич 12-та по участие. Велики бяха! Казвам ти, велики. Да. Помниш и аромата на този москвич? И започваме в първото заведение, работа никой не я забрал. Ама вие целият оркестър 80? Да. Това е друго. Не бе, на човек, как целият? Целият оркестър, аз съм в това, просто заедно сме пътували. Стигаме в Негован. Да, е такъв. Мохера, вате. Да, синичък. Азълъка. Мощен. Знаеш какво е съкръщението на Азълъка? Не. Защо ли те купих? Азълъка, москвича.
Да, може. И какво правите? Вие пътувате? И стигаме в заведението и от първото заведение ни изгониха, защото аз пея много фалшиво. Аз ти казах. Да, бе. Да, бе. Аз се обличам официално, шия си специална блуза от плат, деца шият и органите. С буфан ръкав, тук една кордела. И викам, някаката работа изгониха ни, че пея фалшиво. Отидохме на второ заведение. Това там... не те е сломило, така ли? А? Това не те е сломило. Как ще ме сломи? Аз знаех, че мога да пея правилно. Просто ми беше трудно да контролирам тази мощ, ето тук. Да, да. Да карам кире и се пей в тази тоналност. Да. И така обикаляхме второ заведение. Идваха при мене пияни хора. Пожадай, когато на Дунав се мръкне от весна змиянац. Аз викам, та песен... Нищо не го знам. Отзад колегите викам, давай, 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 давай нещо, бързичко. И това са един от големите уроци, който Ванчо Бог да го прости, акордеониста ми, който е баща на един от добрите композитори в поп-фолка, Спас Лазаров, ме е научил. Отиваме в една кръчма да пеем и ме изпращат. Напред ме викат, нали, поръчка и аз отивам, той ми дава човека 5 лева и казва, изпей ми Риксе мня за Аргия Кали. Риксъм, майко, мило. Рик семя Зария Кали. Хвърли един щастлив заре в превод. Да. Тогава не знаех. Добре. Какво означава и аз. Викам, аз не знам тази песна. 5 лева бяха много пари. Да. И се връщам при акордеонист. Той свири, вика, що не взе парите? Аз викам, не знам тази песна. Той казва, сега ще науча как стават работите. Хващаме за ръката. Водиме на масата и казва... Извинете, колешката е нова. Той свири през това време. Свири през това време. Колешката е нова. Коя песен искате да Рих се мя за Рияка ли пиян, нали? И нашия курнист, той ни я знае. Да. И я малко ми запети, че съм я забрал голям репертуар. Докато свири, да. Човече. Уникален. Да. И той запява, той си намира тук да. Хармонически футре, как стоят нещата. Те са в линия песните, да. Знаеш. Като тръгнеш в един лад, няма къде да върнеш. Да. И се връщам, той казва, гледай сега. Почваш да пееш това, което си чула, като мелодик. Да. Казваш всичко, което се сетиш, само че да завършва на ос, за да звучи гръцки. Да. И от време на време казваш фразата, която той ти е казал. Рик се мяза Рияка Ли и почвата. И телешко саламо си кисело с млеко с Рик се мяза Рияка Ли. Пич, тов негован да не мислиш, че знае гръцки 1995 година. Когато е седял, ти го виждаш. Значи, да. Ромите, особено музикантите, са страшни психолози, човек. Да, 95-та година ти си живял до него време в комунизъм. Знаеш, че тогава виждаш го човека, преценяваш го. Преценяш го, ако искаш, да. Коя е по-правилната. Преценя. А, добре. Преценяваш. Преценяваш го на колко години, виждаш го, че е някъде на 30-35, а той живя в комунизма, тогава не се излизаше извън град. Няма откъде знае гръцки. Да. Не прилича на грък. Така че мога да ги шешардисваш колкото искаш. Това е психология, това е решение, човек. Което трябва да се вземе. Бог да го прости. За стотни, за стотни. Между другото, колко човека се побирахте в това Москвич, да ти кажа една история? 6 човека в Москвич. Аз не бях в багажника, нагъчквахме се отзад. Отзад 4-2 отпред. Да, да. Служи за така една история. Дядо ми има... гледа много прасета. Някога, сега не. И имаме един мъжко прасе, нерез му викаме ние. Има нерез, нереза сигурно 200 и кусор кила. И толкова, той е възрастен, толкова див, че съм тръгнали бивни като на... като на... истински гиган. Да, като на гиган. Абе, див, но покрай него не мога пристъпиш. Като пристъпиш, той ще щупи вратата, 200 кила, 2 метра и нещо прасе. Мога ти опиша... То за горида това, бе. Годзила, бе, бе. Огромно. Тъжаците му е такива. Мощно. Бе, мани. Ще го продаваме. Това нещо, ние не мога да го изкараме от кочината, защото става просто за звяр. И ние сме... 4 мъже не мога да го изкараме това от кочината. Викам, какво ще правим, какво ще правим. Едни цигани ще дойдат да го купат. И идват циганите, спират отпред пред фермата и спират с една жигула. И ние ги гледаме тия и викаме, с какво ще карате нереза? Е, с жигулата. А викам, вие сте трима, това прасе е 200 кила и мога убие глудница вълци. Вие сте трима циганина и къде ще турите това прасе толкова колко колата? Значи искам да знаеш, че те имат някаква наистина психология, някаква страшна магия. Към това да прибират неща на места, на които не имаме мястото. Примерно 6 човека в Томосквич. Дойдеха тия пичове,
един я застана до прасето, ние му викаме, бегай оттам. Виж, бегай, това ще изяде. А той налита да хапе прасето, ужасно прасе, човек. Буклук голям беше това прасе. Ей, то застана до прасето и чуш, само му штръкна и прасето заспа. И аз викам, копале, как го направи това? Това прасе го има 15 години и съм го виждал да спи. То постоянно иска да той ядеше тухли. Истински тухли, то ги яде. И ги дъвче. Не сте му давали калци на животното. Канти застана, то от цигани, само го погледна, приспа прасето. Фанаха прасето, с две движения го завреха в задната седалка. 200 кила прасе, невъзможно. Завреха го, мани ми един седна, от една стана другия от другата. Предната седалка празна. Викам, вие за какво седете тук? Викам, ей, това ще се събудиш, ви убие. Викам, нека по пет ще умрете. Няма я, знаеш колко сме прекарали такива. Викам, добре, качиха го вътре в жигулата, човек, то по-големо от жигулата. Качиха го в жигулата, един фана задните крака, другия му цуната и тръгнаха напред. Викам, тия ако не умрат утре, ако няма новина, увраца вестника конкурент. Трима цигани са изедени от прасе. Е, не. Плюс жигулата. Да, нищо им нямаше.